Просторният и добре поддържан двор на детска градина номер 34, рай на княгиня в Стара Загора, се обогати с 4 кипариса. Те бяха заседени от най-големите възпитаници на детското заведение, заедно с областния управител на Стара Загора Гергана Микова, заместник мета по хуманитарни дейности Иванка Касотирова и председателя на фундация Етносвят България Бейсина Хмет. В това има много символ, защото Кипариса е един от символите на Стара Загора. Кипариса е в основната част на парка Язното, който ние всички обичаме. Отношението към природата всъщност е отношение към самия себе си. Ако уважаваме всичко, което ни обикаля, означава, че уважаваме самите нас. Гергана Микова и Иванка Сотирова раздадоха грамоти на най-активните участници в националната седмица на четенето, а децата споделиха с тях, кои са любимите им книги. Областният управител на Стара Загора и Байсин Нахмет гостуваха и в начално училище Димитър Благоев. Първокласници ги посрещнаха с гирлянди, изобразяващи националния флаг на Република България и знамето на Европейския съюз. Всички заедно посадиха два кипариса в двора на училището. Двете инициативи са част от комуникационната стратегия на България за председателството на съвета на Европейския съюз.